Добър ден! Днес ще си направим пилешки наденички. Тук съм отделил месцето от от пилешки бутчета. Тук си събирам всички кокали. Сега ще ги сложа в една малко по-голяма тенджера, ще ги варя за пилешки костен бульон. Като тези кожички няма да ги хвърлям, ще ги сложа в един трензух и ще ги сложа заедно при кокалите и те да се варят. И като се сварят, тях ще ги дадем на мама Маца. Тук също имаме трътки, тях ще ги сваря в отделен съд, пак за мама Маца. Тук имаме вече обезкостено пържол, където може и на пържолки да си я направите. И сега за тези, които не са гледали, ще направя и това нещо. Ето в момента прирязвам сухожилията. Защото има хора, които не са гледали, някои са гледали и друг път съм го правил. И правя ето това, ето го. Штрак и слагаме да варим за костен бульон. Тук в долната костица е малко по-трудно, но пак стават нещата, пак се получават. Сега тази кожа си е беле ето така. Ако остане някъде от луита, нали, хубаво да е в наденичките, много вкусни стават. Ако има някъде от луиста, кожата с ножа така и изтръгвам хубаво. Ето. Тези финерите и тях, нали, говорим за тази част от към гръбнака и нея слагам вътре. Слагам да варя час и 20 на минути да се сварят, обезкостявам и кокалите после ще ги върна в тенджерата и ще ги варя поне още 4-5 часа за костен бульон. И това е в общи линии. Сега това тук ще го накисна с черен, нали, ще го накълцам на машинката на тройния бъбрек, ще му сложа сол, черен пипер и нещо друго, като дойде време ще ви покажа какво. До след малко. И ето тук имаме вече много добър резултат. От 3 кг и 800 г бутчета изкарахме 2 кг 650 г месо чисто. Сега към него ще добавя 43 г сол, т.е. по 16 г сол на килограм. Тук ще добавя и по 2 г черен пипер на килограм, 2 г захар на килограм. И сега това нещо ще го пусна на мелничката, електрическата, хубаво да се умеши смеската подправки, поръсвам отгоре и обърпвам и ги оставам за около 2 часа да поеме солта, да поеме от подправките, от аромата и продължаваме нататък. И ето тук добавих солта, черния пипер и захарта в тенджерата. Сега ще я сложа в хладилника. Към това количество 2 кг 650 г месо добавих 180 мл вода, приблизително около 50 мл вода на килограм. Слагам ги сега за около 2 часа в хладилника да се овкусяват, да се осоляват и продължаваме нататък. И ето тук вече имаме и мляно месо. Тук съм го минал на 8 мм решетката. Значи първоначално мина го на бъбрика, овкуси го с подправките, там и вода, която бях сложил. Пристоя повече от 2 часа, 3 часа даже стоя, което е още по-хубаво. Сега тук го минах на 8 мм решетка и сега още един път ще го умеша, даже умесване, не умешване, за да може да стане по-плътна сместа. И тук в тази чиния сега, това нещо ще го разделя на 2 части. От едното ще направя едно, от другото ще направя друго. Днеска ще правя само това. Днеска тук ще се отделя 1200 г от тази смес, от това мляно месо и ще направим нещо много вкусно. Сега нека само да го умеся добре и продължаваме нататък. Както казах преди малко, тук съм си отделил 1200 г мляно вече пилешко месо. Тук съм нарязал от 180 г кашкавал на купчета, средни на половин сантиметър. И тук съм си притеглил сега 4 г индийско орехче и 4 г сухо мляко. Сега ще поръся тук равномерно горе-долу навсякъде, ще изсипа кашкавала и наново ще го замеса това нещо. И до след малко. Продължаваме нататък. Тук каймата добре съм я умесил. Нали, тук сухото мляко спомага за по-добра спойка и да поеме сока, който има. Значи тук съм решил да направя нещо като кренвирши, само че ще ги печем на парти грила.
Значи на кренвиршите е финна сместа, тук е малко по-едро смляна. С кашкавал, с индийско орехче. Така, значи сега тук съм си измерил на плота с молива 60 см. Тук съм си изрязал изкуствено черво. Значи той е малко като го разпънеш, понеже това представлява. Като го разпънеш става 60-61. Тук съм си отбелязал през 15 см да станат 4 парчета. Сега почвам да пълна пистолета, като си навлажнявам ръцете с студена вода. Правя си топчета и започвам да пълна пистолета. Като са навлажнени топчетата, много по-лесно се хлъзга надолу. Така. По този начин пълна пистолета. Тези чръвца са 21 мм, на крайника ми е 20 мм. Почвам да пълна и до вечера до партигрила. Сега започнал съм да ги пълна вече. Ето в началото не напъвам много да не спукам червото. И тук в началото, ако ми излезне кашкавал, че го връщам обратно в другата смеска. Сега тук преместих чертите, тъй като сега като се изпълна червото стана 65 см и напълнено вече 65 и го разделих на 4 и стават по 57-8-9 грама наденичките. Нали, ето. За тези, които не са гледали как го правя аз, сега казвал съм, не ми се дават пари за пълначка скъпа някаква, ето. После хубаво измиване с препарат пистолета от всякъде. Ето. Имаме прекрасни наденички с кашкавал. И сега тук накрая си го режа, защото може да излезне цяло парченце. Слагам си на биляските и режа. Ето. Наденичка 57, 58, 55. Ето ги. Тук си слагам на всеки ред стреч фолио, за да не залепват. Ето. До скарата. И ето тук вече имаме печени наденички. Тук имаме бял сос, чеснов, майонеза с кисело мляко, горчица, домашна лютеница. И сега да видим тук в средата какво се случва. Ето вижте кашкавалчето добре се е разтопило, вътре месото се е изготвило. Ето. Имаме наденички с кашкавал. Тук имаме гарнитура пържени картофки. Ето. Мисля, че добре изглежда. Да видя само това дано не се изгори, че аз сега ги извадих. Малко пада. Много добре. Много вкусни, сочни, много сочни. Мисля, че ще ви харесат. Направете си, до нови срещи, обичайте се да живее България.